Здравейте, YouTube, аз съм Бамси и ще снимам на 15 Manager Mod. Тук сега с мен Алекс от време е заглушил, сигурно по някое време ще се добави. И ще играем с Tottenham на World Class, сега ще видите ето на World Class четеници. Ще оправя настройките. Да, ще направим, сме българин. Много го намеря. Ето, така. И да, сме готови да започваме. Няма да паузирам мача, всичко ще го играя на момента. Смисъл ще симулирам мачове, ама няма да изрязваме или нещо. Само да ги намеря. Аз Tottenham нямам тук, значи на Неймар, примерно. Това ще ни сейва и да. Окей, но видим какво се изисква от нас. Уау. Така доста тежка задача имаме, но ще се опитам да я изпълним. Да видим също време, говори се контузио и да видим сега какво трябва да се сменяме. Централен бек, ляв бек, централен... Не, няма да сме с тази техника първо. Опа. Ще сме с 4-3-3. Тази. Така ще играем. Сега само да видя. Да, с крила сме. Това е добре. Това да може така. Гарет Бейл ще ми е ляв бек. Значи доста интересен отбор. Има доста да се прави по него. Но ние ще го направим. Ленон. Той няма какво става. Ще го играя за начало така. Сандро. Паркър. Значи нов централен халф не трябва. Нов централен бек. Всъщност тя. Да, ти ставаш. Не е много развит, не мога да се развиеш много както трябва, но за начало, докато не си купа играчите, ще е добре. И този централен халф може. Ще махнем кой ще махне, да, този. Това е горе-долу по-добре. Тук видях някой, който мога да пуснем. Да видя 26 години. Xbox 20. Значи с него мога да играем, но задължително ще трябва да си купа някой друг. И да, така ще играем. Сега да се взема Даниел Старич. Той развива ненормални показатели и е доста добър. Ето го. Колко искат, божечко да остава ефтино. Това е доста добре. 7900. Така. И да видим, значи централен бек сега си вземе. Мисля да е Невен Суботич, няма какво да бъркаме. Той също не съм свикнал да игра с него. Но не съм написал правилно, ние знаеш, че го търсиме. Той беше по-надолу. Нямаше чак толкова много оверал. Сега ще го намерим. Ето го, да. Така. И какво ще трябваше да вземе? Да само да видя халфовата линия как ни беше. И да, ляво крило трябваше да взема, да. Плеер. Въобще са... Не, първо ще продам някой, защото въобще няма да имам пари за това, което искам. Дант години. Гаус. Стига е. Тонхин. Сол, който тебе ще продам. Дефо е... Да. Дъртичък си
приятеля. Адебайор ще изпълня като нападател. Пълно там ще взема друг, защото така не мога да си го позволя. Току-що. Ето този. Майко. Не, те не е Гомес. Ще го продам. Да, значи те са тук. Бойплеер са Left Wing. Не съм сигурна дали ще ми стигнат парите. Каже едва дали няма шанс да ми стигнат. Но да намерим някой да си купим. О. Ето кой. Колко пари искат за него? Добре. Значи няма въобще да ми стигнат парите. Като продам ще мога да си го взема. И продам уния. И да, иначе този доста ще успеем да го развием, 18 годишни. Хубаво видим какво става с офертите. О, тия нормални ли са, бе? Шанс. И трябва да го приемат, ако не, ще си търсим друг. Тук съм. Окей. Ти почни ли се още матчи или? Не, сега съм тук с трансферите. Добре, хубавото, че Денис Търчи ще мога го купиме. Той ми е най-важният играч. Аз трансферите не съм ги показвал. Аз ги показвам. Да, за няма свободи, това го приеха. Понде не съм сигурен, че ми стигнат парите. Което е лошо. Ето го, човека го продаваме. Да, и то го приеха. Това е хубаво. За първи път играя с този от Арсенал, да е ляво крило. Въобще не съм го пробвал. Да, не стари човече не е готов. Продадахме го това. Това да го продам ли? Да. Трябва да пари. Чеки. После ще вземем някакви. Така, не ми се пъчко приеха. Сега само трябва да продадем още някой, за да вземем. За да мога да вземем и другия. Ви мисля, ще моля го цепна и не. Значи ще видя дали мога да искам от тия. Опа. И се опитам това да го предложа. И се вярва да стане, но поне ще гледаме да сме в топ 4. Не. Значи ще изчакаме това да някой да не искат оферта да го продадем и тогава ще може да вземем този пич. Иначе не. Да, ето го първия матч. Си ги пуснем хорицата. Калкер, значи това няма да играе, Баули също е контузен. Гамес си го пуснем. Това ще е в резервите. Божко. Адебайор ще е някакъв нападател. Те е първи матч срещу Скотия. Някакъв приятелски. Аз приятелските още не ги игра. Колко е? Аз взех 3 точки. Аз медиално. На следващия матч е Арсенал Ливърпул. Така. Значи да, имаме резерва. Обърнал съм ги в 90-та минута. Браво. Така, добре. Сега да чакаме да
не искат него играчи. Доста контузии, 4 месеца, майко. Това е доста голяма контузия. Секс. Това направо като се оправя да го продавам. Нямам какво да търся тук. Това ще го сложим като низера. Ето, имаме оферти за Гомес. О, идеално. Перфектно. Това престройба и Сандро. Не, няма да си го дам. Вече няма да продавам чак толкова. И да, вече ще мога да вземе. Трансфер, view shortlist и да. Аз все па на ново ще трябва да дам оферта, малко ще се предсакаме, ама аз сте отвие дали мога да... Transfer negotiations... Ето да. Не бе, май вече трябваше да го отцепвам, ама... Не, явно ще трябва вече да си го... Предишните мачове никога не ги играя, няма смисъл просто. Ти играеш ли ги, Сашо? Тъй пак те няма. Да, значи вече състав ни е пълен. Там Хъдълстон. Той в принцип е добър. Там дето не знам, той ще го махнем. И вече горе-долу състава ни е доста добре. Да. Какво ще трябва да правя, бе? Кой се... О, верно. Годин тогава. Верно, че аз продадох Гомес. И това може да го симулираме. Тефо е. Ала боже, такова няма шанс да го дам за толкова е. Контрафериран толкова. Ако не го приемат, здраве. Да, значи матч с Нюкасъл, който не предстои, ще го играя. Със сигурност, няма как. Гарет Бейл е това вече 6 седмици. Вече е лошо. Левбек, аз видим това да не мога да играе левбек. Стой, никой. Това е лошо. Ти можеш ли, бе? Да, ти можеш. Добре. Те смениме. Да. Значи ще изиграе матч с Нюкасъл, ще симулирам това с Уиган Атлетик и край. То вече е доста време мина. Говорите между другото не се оправят контузията, няма ако пускам тия два матча. Няма рискувам. Да, през другия трансферен прозорец Адебайор ще го продам, защото е стар, на нас не трябва някой млад. Някой млад нападател, който му се развива. И да, мача ни. Така. Так може да си пробваме и отбора, само дето ме притеснява вратаря, че всеки удар че е гол, но видим. Само сега да не ми ладва на FIFA, докато снимам ден. Не съм пробвал да снимам на FIFA никога. Да, вече може да се започваме. Виждаме Невен Златич. Между другото аз съм се изключил звукана.
фифата, ще пусна някоя песничка. Да, това е хубаво, не ми лагва. Кофти пас. Малко ми трудно сега да различавам екипите на тия, ама няма нищо. Между другото, те доста добре ни пресират сега, което е лошо. Кайл Уолкър също е доста добър, млад и бърз. Това въобще не ме интересува слайдинг такъв или нещо. Защото че е супер бърз и много не стига. Ай, дига страшни показатели. Трябваше да си я спра. Ще спробвам да организираме една атака от дясно. Не знам как ще се получи, но виждам, че Даниел Старич въобще не иска да тръгне, което въобще не ме устройва. Между другото, тук взехме топката на доста опасно място. Добро центриране, но топката не стигна при никой. В същото време продължаваме да ги натискаме. Пасите към Даниел Старич. И пак нищо не направихме. Не може да се намеря място за удар, което е лошо. Ще пробвам малко ги пресирам. Дадох отбора си повече да атакува. Ето го първия удар, който мина доста близо. Поне от моя гледна точка тук. Пак губим топката в центъра. Това е много лош принцип. Тук пак ще се опитам да влезна навътре и да подам, нещо не ми се получават атаките. Малко се фейлнах, но и те се фейлнаха. И както винаги, това почва ме нервира вече, не мога да се организираме една атака как трябва. Тук можах да праскам, ама ме бутнаха. Отново. Тук опитах се да мина на скорост, но ме затвориха доста добре. Нямаше никакъв шанс просто да мина. И тук те организират атака. Опитах се да го съпна отзад, хубавото е, че пропусна. И край на първото по време, резултатът е 0-0 все още. Сега ще идем на ултра-атакинг, още повече да пресираме. Рядко играя на ултра-атакинг, но сега ще видя как е. Да видим Даниел Старич тук, сега ще изведа
Сигора Сон или там как е. Влизам навътре. Тук се опитам да си намеря място за удар, правя го, но за корнер тук трябва да се възползвам, се опитам да вкарам. Виждам, че има доста на отбор вътре. Опа, Сашо. Чай, че си коментирах типа. Аз още играя. И снимам. Давай за гуши да го изгледа и дали е. Качи. Тук те организират доста опасна атака, но доста вратарен и доста убедително излезна. Ето сега вече това е хубава възможност. Удар и... Хубаво се получи, но... Лош завършек. Коя минус тия матч? 63-та. С кой? Тотнъм срещу Нюкасъл. За Барса из Премиер лигата. Бати чурто 0-0 още. Тук направих пълна простотина. Добре, че те не се възползваха. Сега тече удар и пак в ръцете на вратаря. Доста лоши удари, не знам какво става. Ето виждате предимство на Кайл Уокър, че е бърз. Много лесно мога да ги изпреварвате си на топката. Удар и това е 1-0 в 60 минута. Нюкасъл открива резултата си иска възможност. Снимахме пая. Но нищо. Какво ти стана с клипа, Сашо? Нищо. Сега го качвам в YouTube. Аз вече разбрах как си го правя това следващото. И да ги прави или малко място и HD качество. Добре. И тук Даниел Стърчил изравнява в 79-та минута. Доста добро падение. Хубав удар. Оструваше ми победа, но все пак по-добре е да вземем една точка, отколкото няма. Алло. Опа, Не завърши. Не, 90 минута. Къде си да знаеш, че аз ще снимам? И Сашо снима до преди малко. Тук сега има още една възможност да обърнем резултата, но... Ами, взехме си топката, но пак нищо не направихме. И да, това е край на матча и край на епизода, защото вече доста дълго стана. Добре, чао!